Диджейчето. Здравейте всичките. Аз Митко Торес. Вие чудите защо аз бял. Аз не толкова бял. Аз много черен. Но тук осветление аз бял. Там черен. Тук бял. Там черен. Да? Разбира ли? Добре, браво! Добре. Сега до вечера парти. Аз на шоу танцува така. На парти танцува така. Мой брат Ро Торес. Къде е той? Той не се вижда тотално, не се вижда. Обаче аз вижда. Тук вижда, там не вижда. Така. Вие мислите, че води шоу много лесно? Кой иска да пробва да води шоу? Някой от първи ред иска ли да пробва? Сега знам, че се шашкате. Без Миро. По принцип, без Миро. И днес. Някой иска ли да пробва? Кой пробва шоу? Кой пробва води шоу? Вие мисли, води шоу много лесно? Искате ли види Мими танцува? Искате ли види Мими прави поддръжка? Искате ли Муерто поддръжка? Муерто. Я да види. Сега стой така. Диджей. Аплодисменти, диджей Викро Торес. Аплодисменти. Музика Муерто. За Митко Торес. Изключително много ви благодаря, Митко и Теди. Те направиха за всички вас това второ изпълнение абсолютен подарък. За всички вас и за нас. Благодарим ви много.